Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Водохец TV. Днес ще ви покажа как да се смените батерията на DualShock 3 джойстика за PlayStation 3. Този джойстик беше купен от продавалник, получихме го без работеща батерия, не иска да се зарежда и не иска да работи, освен ако не е свързан с кабел за конзолата. Също така от време на време прекъсва и сметаме, че от батерията, така че влезахме в DualShock 3 и за 6 лева поръчахме това нещо. Това е китайска батерия, не знам колко е хубава, не съм я пробвал, но според сайта би трябвало да издържа много повече от оригиналната батерия и тъй като нашата въобще не работи, тази ще е 100% по-хубава. Също така поръчахме и едни тигъри, които ще покажа в края, просто защото според мен са яки. Имат и гумички за аналозите, тъй като самите аналози не са много лепкави. Добре, сега, нека да покажа точно как се сменя батерията. Значи обръщате джойстика и имате 5 болчета, които трябва да разкарате. И така, в крайна сметка успях да отворя джойстика. Нека го оставим така и внимателно да дигнем горната част. И какво има вътре? Вътре имаме една батерия, която е свързана тук за самия джойстик. И би трябвало да е залепена. Сега това е вече мъртвата батерия, която кой знае колко е стара. Сега, просто хващате. И ето къде е. Туда, та батерика вече не трябва. Fuck this shit. Сега, нека да отворим това. Нека приемем, че успея да отворя шибания пакет. Ето къде е новата батерия. Вземем новата батерия. Вземем джойстика. И пак, както преди малко, много нежно я бутаме в джойстика. Клик. Сега намеря да сложим батерията отново тук. Само че как да я залепим? Така. Надявам се, че това няма да е проблем. Перфектно. Сега батерията е сменена. Само да предупредя, че трябва много внимателно да я нагласите тук, за да сте сигурни, че нали, ще успее да се побере в тази част на панела. Аз трябваше да я отлепям и да я местя един път, но това не е толкова голям проблем. Също така джойстика светна, така че явно батерията работи, което е супер. И само да ви предупредя, когато сглобявате горната част, имайте предвид, че тригърите имат ето тези малки пружинки, които трябва задължително да влезнат под ето тази част на платката. Така че когато сглобявате джойстика е много важно да сложите горната част така, за да могат да зависнат надолу, след което много внимателно. След което любимата ни част. Болчетата! Успяхме да сменим батерията и то само за 6 лева от Китай. Сега, нека покажа тия тригъри, тъй като според мен са яки. След мъчителна борба с пакета успях да изкарам тригъра и двете гумички. Идеята е следната. Взимате джойстика, взимате тригъра и правите просто така. Штрак и вече тригъра ви е много по-удобен за ползване. Това е много голям апгрейд според мен. Ако сравните двата тригъра, ето този е много по-хубав, защото пръста ви вече няма да се използва. За гумичките, за аналога, просто ги слагате отгоре. И вече аналогът ви е малко по-добре. Да, всъщност това е доста по-добре, като се замисля. Ако сравняте двете, това е много по-хлъзгаво от това, така че препоръчвам ви тия китайски тригъри. Ето къде е джойстика с сменена батерия, гумички върху аналозите и новите тригъри. Изглежда супер яко и вече може да саботира на тригърите си. Това е много добър апгрейд. Тия неща бяха тествани. Не се откачат, ако случайно тръгнат да се откачат, най-вероятно просто ще ги залепя за джойстика, за да не са проблем. Те гумички правят аналозите много по-приятни за използване, много по-трудно си ви се хлъзгат пръстите. Батерията е супер. За жалост не сме тествали колко време издържа, но най-вероятно ще напиша под видеото
Или ще сложа някъде тук малко текст да ви кажа дали колко часа издържа самата батерия. Според мен това е много хубава, ефтина китайска батерия. Горе, че гледахте и бай-бай!